тези снимки певицата Рут Колева скандализира не само жителите на Перущица. Тя позира предизвикателно за модно списание, качена върху мраморен саркофаг, в който са телата на загиналите в априлското въстание. Косницата е част от мемориалния комплекс, наречен паметник на трите поколения. Фанка, която е родена в града и цял живот е учител, определя фотосесията като недопустима. Това е жива подигравка с Перущица и историята ни. Колкото и да иска да си направи реклама, не на това място. Просто аз го чувствам като унижение за града ми, пък историческо селище. След като фотосесията предизвика вълна от негативни коментари, Рут Колева изтри снимките от профилите си. Въпреки това, община Перущица сигнализира прокуратурата. Кметът на града Мария Вълканова заяви пред новините ОНЕР, че това поведение е обидно за потомците на загиналите. Достъпа до паметника е свободен. В случая грозното е начина, по който са снимките, позите. Въобще недопустимо е. Всяко коментиране е една реклама и дори и лошата всъщност популяризира случая, певицата и това поведение. Хората в Перущица определят случилото се като абсурден акт към българската история. Как бе, това е историческо, бе? Може ли такова нещо? За мен не е много нормално. Едно време Слави Трифонов тръгна от тук. Имаше едно предаване, което беше много интересно, с намиране на коли. Това да, историческо, но не и... Въпросната певица, не знам дали е прочела преди това какво място е и защо е направено. Така че по-скоро е неинформирана и е редно да се свалят и да не се използват повече. И най-малкото да има някакво публично извинение. Потърсихме Рут Колева и главния редактор на модното списание, но те отказаха коментар. Под предлог, че е в чужбина, от реакция се въздържа и фотографът Никола Борисов.